Връщаме се отново, уважаеми зрители, на стадиона в Севлиево, където Севлиево води с 2 на 0 на Ботев Враца след първото полувреме. Предстоят крайно интересни втори 45 минути, в които ще видим дали ще бъде поднесена голямата изненада в този 22-ри кръг от северозападната В група. След първото полувреме Добрин Петров и Искрен Писеров донесоха преднината от 2 чисти гола за Севлиево. И отново домакините в синьо са в атака и грубо нарушение на Тодор Чаворски срещу Павлин Иванов, което е поредна възможност за центриране от страна на футболистите в синьо. Ето и набързо съставите на двата отбора. На вратата за Севлиево е Илия Кънчев с номер 12, пред него 2 Алекс Георгиев, 4 Турхан Сара Мехмет капитан, 21 Стефан Крачунов, 7 Павлин Иванов, 19 Момчил Савов, 14 Младен Николаев, 20 Стилиан Михайлов, който се появи като резерва. Принудително смяна бе извършена. Искрен Писаров напусна контузен. 22 Мирослав Юнов, 11 Любомир Иванов и 18 Добрин Петров. Без други промени за състава на Севлиево. Сега центриране. Изчистена е топката. Не бе най-доброто възможно центриране това на Любомир Иванов. След секунди ще ви запознае с 11-те на Ботев Враца. Те са същите, които и започнаха матча. На вратата е Иван Иванов с 27-ми номер и пред него Руслан Куанг 22-3, Георги Павло 16, Даниел Генов 18, Георги Иванов капитан 14, Деян Борисов, който има и жълт картон след първата част, Анатолий Тодоров е с номер 6, Милен Василев 10 номер, 17 Венцислав Иванов, 7 Христо Спасов и 9 Тодор Чаворски. Това са избраниците на Николай Тодоров Кайзера, бившия футболист на Левски, легендата на сините, който водеше като треньор миньор Перник в А група. Сега нарушение в полза на Ботев Враца. На тревата лежи Даниел Генов, играч с номер 16, който трябва да получи медицинска помощ. Доста често видяхме лекарите на двата отбора на терена. Всичко започна още около 20-та минута, когато Искрен Писаров получи разтежение и трябваше да бъде заменен принудително. След това и Момчил Савов получи удар в лицето от Мирослав Иванов. Тогава също се появи медицински екип. Иван Иванов, вратаря на Ботев Враца, също получи контузия. Още доста травми имаше в тази среща, но можем да кажем, че матч е коректен. Двата отбора играят без грубости, не случайно, но само 2 жълти картона в тази среща. Сега топката стига до десния фланг, където е отсъдена засада обаче на Руслан Куанг. Мисля, че първата засада в този матч. На този момент нямаше такава ситуация през първото полувреме. Опит на Добрин Петров да се пребори с двама от защитниците на Ботев Враца. Не успя и сега гостите в зелено ще се опитат да изнесат топката. Ще търсят задължително. Те може би ранен гол в това второ полувреме, който да ги върне в матча. Но до този момент не сме видели през втората част някое по-сериозно положение. През първите 45 минути Ботев Враца пропусна доста сериозни положения, главно чрез Венцислав Иванов. Негови удари с глава на 2 пъти можеха да влязат в мрежата на Илия Кънчев, но така и не се случи това. Тодор Чаворски сега с топката. Центриране в наказателно поле от пица акробатичен удар на Христо Спасов. Не оцели обаче добре топката играч с номер 7 и тя излезе в фаут. Милен Василев дори догони топката и я заложи за изпълнение на аут. Виждам отново на повторение. Много красиво щеше да се получи, ако тук Христо Спасов бе пратил топката в очертанията на вратата. Може би щяхме да видим изключително хубав гол.
Ще има ли жълт картон тук? Да, съдията Станислав Тодоров ще го покаже на капитана на Севлиево, Турхан Сарамехмет, който забави играта в опит да се върне на позицията си, взе топката, която трябваше да бъде и във владение на Боте Враца. А сега тези освирквания са за жълтия картон на капитана на Севлиево. Виждаме отново как той си взе топката и тръгна към наказателното поле. Атаката на Ботев продължава. Центриране в наказателното поле. Ще има ли удар тук? Опит за задна ножица. Тодор Чаворски бе човека, който се опита за втори пореден път с акробатичен удар да застраши вратата на Илия Кънчев. Този път над вратата. Иначе интересно решение на Чаворски. Виждате, спря си я на гърди и след това се опита много хубаво да я насочи към вратата. Не успя. Сега обаче Куанг отнема. Какво ще измисля Куанг към Чаворски? Анатолий Тодоров. Добре, залъга един. Сега втори ще успее ли да премине през него. Поне не загуби топката. Тя остава владение на Боте Враца. Милен Василев. Милен Василев пада и има нарушение тук. Да. Пряк свободен удар в полза на Боте Враца. Нещо, което врачани, в частност Милен Василев, си търсеха като положение още от първото полувреме. Добър изпълнител е Милен Василев на подобни положения. Да видим дали този път ще успее да застраши вратата на Илия Кънчев. През първото полувреме малко от по-близко разстояние Мирослав Иванов прати топката над вратата. Сега да видим Милен Василев. Удар на Милен Василев под стената и аут. Не можем да кажем, че бе опасен този удар. И ще последва аут в полза на Севлиево. Евентуални три точки могат да изкачат Севлиево до седмата позиция. До момента домакините в днешната среща имат 29 точки и могат да изпреварят Дин Видин и Трявна. Разбира се, тези два отбора също имат да изиграят мачовете си от кръга. Ако Етър Велико Търново победи и Боте Враца загуби, пък ще видим смяна на първото място в класирането. Сега обаче интересно положение за Севлиев. Удар, спасяване на Иван Иванов. Много добра атака за Севлиево и Стилян Михайлов можеше да вкара трети гол за своя тим, но негови удар бе право в ръцете на Иван Иванов. Атака за Боте Враца. Руслан Куанг с топката към Чаворски. Опит за двойно подаване. Няма как Куанг обаче да стигне топката. Прекалено дълго Чаворски му пусна. Руслан Иванов ще успее ли да овладее? Да. Но подаването му е наточно. Все пак атаката за Севлиево продължава. Извеждащо подаване за Стилиан Михайлов. Сам срещу вратаря Михайлов. Ще успее ли да отбележи? Не! Какъв пропуск на Стилиан Михайлов. Сам срещу вратаря опита технично да преодолее Иван Иванов, но изключително сериозен пропуск на резервата, който се появи на мястото на Искрен Писаров. И в 55-та минута Севлиево можеше да убие всякаква интрига в този матч с трети гол, но Стилиан Михайлов направи много, много сериозен пропуск в този момент. Отлично бе подаването към него и тук се опита да прати топката покрай Иван Иванов. Може би от това, което виждам сега на повторението, не успя да оцели по най-добрия начин топката.
но е факт, че Севлиево пропусна изключително чисто положение, с което можеше да си подсигури трите точки още в началото на второто полувреме. Късмет тук за Ботевраца и може би Милен Ванков си задава въпроса, ако Искрен Писаров бе на терена, какво щеше да направи той. През първото полувреме именно Писаров излезе сам срещу Иван Иванов и го преодоля, за да вкара втория гол за Севлиево. Но и Стилян Михайлов трябва да отчетем, че е младо момче и може би липсата на опит му изигра лоша шега тук. И с времето ще се научи как да бележи тези положения. Сега атака за Ботевраца. Отнете обаче топката и възможност за контратака. Какво ще направя тук домакините? Стефан Крачунов е с топката. Подава към Добрин Петров. Петров подава към Мирослав Иванов. Удар на Мирослав Иванов. Спасяване право в Иван Иванов. И Мирослав Иванов със сериозен пропуск. Насочи топката право в центъра на вратата, където бе и вратаря на Ботевраца. Така ще се развива матч, уважаеми зрители. Тук е хубав удар, но над вратата на Деян Борисов. Ботевраца ще атакува през повечето време, а Севлиево ще очаква своя шанс на контратак и видяхме две такива, при които домакините създадоха много чисти положения и можеха да си решат всичко в матча, ако бяха реализирали поне едното. Има ли нарушение тук? Не, и възможно за нова атака за Севлиево. Загубиха обаче топката домакините. Павлин Иванов може той към Любомир Иванов. Младен Николаев. Отлично извеждащо подаване отново към Стилян Михайлов. И за пореден път Стилян Михайлов не се разписа. Този път реши да лъже вратаря на Ботевраца. Дълго си поведе обаче топката. И в крайна сметка ще има корнер. Любомир Иванов ще застане за топката, щатни изпълнител на тези положения. Само 4 футболисти на Севлиево в наказателното поле. Ето го центрирането, може би нещо заучено към Мирослав Иванов, който не намери капитана Турхан Сара Мехмет. А Мирослав Иванов падна на тревата. Може би той получи някакво разтежение. Или просто бави време, но мисля, че не е добро положението с Мирослав Иванов. Показва нещо в прасеца шуменският деко. На един крак. Излиза от терена. Да видим дали ще видим втора принудителна смяна в състава на Севлиево. И двамата най-опитни футболисти на домакините да излязат заради контузии. Ще бъде доста неприятно. Атака за Ботевраца. Ще има ли удар тук? Милен Василев не успя да оцели топката. Милен Василев. Отлична ситуация за Ботевраца, но тук звездата в отбора на Ботев не успя да оцели топката. Това отлично положение за гол. А сега и Турхан Сара Мехмет лежи на тревата. Точно когато Мирослав Иванов се завърна на терена. Отново на повторение ще видим как с левия крак реши Милен Василев да отиграва тази ситуация. Тук при овладяването може би Сара Мехмет в тази ситуация почувства някаква болка, или ритнат, или стъпи на криво. На крака е все пак, играта е подновена.
Момчил Савов загуби Савов в центъра на терена. Милен Василев, изпреваряне от Алекс Георгиев. Много добре действа Алекс Георгиев срещу Милен Василев и през първото по време двамата на няколко пъти трябваше да се изправят един срещу друг, но десният бек в състава на Севлиево показва доста добра игра. Виждаме и първа смяна в отбора на Ботев Враца. Тодор Чаворски напуска терена. А на негово място ще наблюдаваме играча с номер 11, Ивайло Цветанов. Няма да има промяна в схемата на Ботев Враца. Цветанов застава точно там, където играеше и Чаворски отдясно на падението. Своя тим Мирослав Иванов технично се опита да преодолее Деян Борисов и бе фаулиран. А Деян Борисов има жълт картон и трябва да внимава при още едно такова тактическо нарушение в центъра и може да получи червен картон от Станислав Тодоров. Феновете на Ботев пак пеят песни за своя отбор, въпреки че врачани клубят с 0 на 2 в резултата. Подкрепяне са те до край от своята публика. Отново травма получи Мирослав Иванов. Подложим от тук съперник. Няма да има нужда обаче от медицинска помощ Деко. Милен Василев и отново прекрасна изява на Алекс Георгиев. Втора смяна за Ботев Враца в този момент. Деян Борисов напуска. Усети се може би и Николай Тодоров, че доста рисково започна да действа Деян Борисов. И на негово място вкарва Дилян Димитров с номер 20. Анатолий Тодоров връща назад. Сега топката стига до Руслан Куанг. И довлезли е току-що Дилян Димитров. Неточно подаване към Даниел Генов. И топката излиза в тъч. Бави се Даниел Генов. Не даде топката веднага за изпълнение на тъча. Въпреки че отбора му губи с 0 на 2. Отново атака за Селивиево. Мирослав Иванов хубаво видя. Включили се Стилян Михайлов. Михайлов центриране. Прекалено дълго обаче. И то прехвърли Добрин Петров. Нямаше как Петров да играе с глава в тази ситуация. Руслан Куанг сега. Отдясно, но за отбора на Ботев. Намира Ивайло Цветанов. Цветанов между двама. Трябваше да подава по-бързо Цветанов. И лесно загуби. Любомир Иванов. И той много глупаво остави топката, да му бъде отнета. Куанг сега с едно докосване центрира. Удар. Крайно е точен на Венцислав Иванов. За четвърти или пети път Венцислав Иванов надскача защитата на Севлиево. Но удара му така и не влиза в мрежата. В случая дори не попадна в очертанията на вратата. Анатолий Тодоров. Технично действа Анатолий Тодоров. Дилян Димитров задържа и сега подава към Куанг, който отново се е включил в атака. Димитров сега пак. Пресечено е подаването на Димитров и сега Любомир Иванов. Отново условия за контратака. Мирослав Иванов ще достигне ли до топката? Не, отличен шпагат на капитана Георги Иванов, който
Ако бе оставил Мирослав Иванов да го премине, щеше да се получи много опасно положение за Севлиево. Сега центриране и сигурна намеса на Илия Кънчев. Вратаря на Севлиево до този момент е много уверен в своите изяви. Не е допуснал никаква грешка. Атака за Ботев. Димитров е с топката. Какво ще измисли той? Лошо подаване към Венцислав Иванов и топката е изчистена далеч напред. Вече и играчите на Севлиево мислят за това колкото се може топката да бъде по-далеч от тяхната врата. Защото минутите си минават. А все още домакините водят с 2 на 0. Един убедителен аванс, който може да им донесе много важни и престижни 3 точки. До момента Ботев Враца има едва 2 загуби. И нито един равен матч. Аплодисменти за Мирослав Иванов, който до последно се опита да догони топката, която излезе в тъч. Бившият капитан на Лудогорец и шампион с Орлите и Левски. Сега и с топката. Връща назад Любомир Иванов. Опита се отново към Мирослав Иванов да подава, но не се получи. А Мирослав Иванов мисля, че се поумори и нещо чудно да бъде заменен в следващите минути. А Милен Василев за пореден път не успя да промуши топката към нападател на Ботев Враца. Сега отново той. Към резервата Ивайло Цветков. Центрирана на кланг. Никой не успя да засече топката. Венцислав Иванов се хвърли. Но се размина с нея. Сега отново е надигран. Илия Кънчев излезе и улови. Без никакви проблеми. Сега с дълъг пас търси Добрин Петров. Има ли нарушение тук? Авантаж пуска Станислав Тодоров. Хубав авантаж на главния съдия. Анатолий Тодоров. Кланг владее. Има пространство пред себе си и опитва да напредне колкото се може повече. Центриране сега и отново всички се разминаха в наказателното поле с топката. Двама играчи на Ботев Враца я изгледаха как тя преминава покрай тях и излиза в аут. А сега вратаря на Севлиево Илия Кънчев получи предупреждение от Станислав Тодоров, че ако още малко позабави играта, ще получи жълт картон. Мирослав Иванов помогна на своите съотборници да спечелят първата топка. Гардира много добре, но след това и гостите отнеха. Милен Василев сега с топката. Центрирана на Милен Василев. И за пореден път Илия Кънчев се намесва много сигурно и спреварва Венцислав Иванов. Загубих обаче домакините много лесно. Центриране в наказателно от поле. Искат гостите дуспа. Няма такава обаче. Станислав Тодоров ясно показа, че играта трябва да продължи. Ще има ли жълт картон за оспорване на съдийското решение? Може би е имало и разменени реплики между Христо Спасов и другата седмица Павлин Иванов. Сега ще видим отново на повторение дали претенциите са основателни. Ами, удари се в ръката топката. Факт. Тук обаче съдята тълкува ситуацията. Дали е било умишлено или пък не. Не бе кой знае колко прилепена е до тялото ръката.
на футболиста на Севлиево и тук гол. Ботев Враца намалява резултата с попадението на Христо Спасов, който се възползва от това излизане на Илия Кънчев и при първата си грешка вратаря на Севлиево е наказан. Прекрасна асистенция на Дилян Димитров, който виждате това центриране. Изпреварен бе Илия Кънчев от нисичкия Христо Спасов, който просто чукна топката с глава и я прати в мрежата, за да намали резултата. 2-1 за Севлиево, но Ботев Враца е далеч по-добрият отбор във второто полувреме. И след пропуснатите възможности в началото на втората част от Севлиево, врачани контролират изцяло събитията на терена и заслужено стигнаха до гол, който отново ги връща в матча. Имат и време играчите на Николай Тодоров Кайзера да стигнат и до равенството. Сега отново Спасов. Отново пада в наказателното поле Спасов. И няма сигнал от Станислав Тодоров. Аут. Завърза се този матч, след като може би играчите на Севлиево се поуспокоиха, че 3D точки са им подсигурени. Сега Ботев се върна в матча. Ново подаване към Стилян Михайлов, който стига до топката, пада там, няма нарушение срещу него. Ще има тъч. А нищо чудно и до края на матча да завали дъжд, доста черни облаци. Има над стадиона в Севлиево. Хубав рейд на Милен Василев. Той тръгва по лявото крило. Пада там. Ще има тъч. Може би не видях съдията да посочи. Ще има нарушение. Да видим все пак какво е неговото решение в тази ситуация. Да, тъч, който е изпълнен на Дилян Димитров с топката. Анатолий Тодоров. Руслан Куанг. Центриране и изчистена топка от Стефан Кръчунов. Спечелиха си домакините тъч и малко повече спокойствие и възможност да изнесат топката в предни позиции, тъй като вече всеки гол е важен и нямат място за отстъпление играчите на Севлиево и за отпускане. Видяхте и част от небето над Севлиево. Доста буреносни облаци се задават. Възможност за центриране отново. Ще има ли удар тук към вратата? Не точен. Все пак топката се ударила в тялото на футболист на Севлиево и ще има гол удар. Натисна Ботев в последните минути. Късо изпълнение. Спасов. Към Анатолий Тодоров, който центрира там. Удар от близко разстояние. Страхотно спасяване на Илиян Кънчев. Страхотно спасяване и тук вратаря на Севлиево спаси сигурен гол. От упор буквално е този удар. Отново центриране, увисна и страхотен пропуск. Увисна вратаря Илия Кънчев. Но капитана Георги Иванов от 2 метра прати топката в страни от вратата. Сега ще видим отново първо предишното положение. Как Илия Кънчев спаси при последвалия корнер обаче. Той увисна. И за малко да бъде наказан. Започнаха да валят положенията пред вратата на Севлиево. Дали ще бъдат наказани за отпускането си и домакините. Дълго е това подаване. Няма как да бъде достигнато от Ивайло Цветанов. Подновена е вече играта. Дълго подаване към Добрин Петров. Мирослав Иванов сега.
с едно докосване към Алекс Георгиев. Георгиев тръгва в атака. Няма подкрепа, обаче центриране все пак в наказателното поле. Опита се по някакъв начин Добрин Петров да отиграе топката в тази ситуация. Но не успя да я насочи към вратата. Или към друг свой съотборник. Любомир Иванов. А Добрин Петров изпитва някаква болка. Не е много пълноценен в тези минути. Атака за Севлиево все пак. Петров, лошо подаване. Топката все пак е достигната от Стилиян Михайлов. Любомир Иванов. Ново Михайлов. Ще има ли ъгъл в удар? Не, топката не излезе от терена. Сега това се случи и ще има тъж за Ботев Враца. Преди това обаче третата последна смяна за гостите. Видим кой напуска терена. Капитана Георги Иванов, който дава лентата на Дилян Димитров. А на негово място до края на матча ще наблюдаваме футболиста с номер 4 Любомир Илиев. Руслан Куанке с топката. Към Цветанов. Цветанов продължава да задържа. Добре се освободи Анатолий Тодоров. Няма нарушение тук и топката е изчистена. Младен Николаев за Севлиево. Сега Мирослав Иванов. Към Любомир Иванов. Добро подаване тук към Стилиян Михайлов, който центрира, лошо обаче, доста далеч остана. Добрин Петров от топката, който не е много подвижен в момента. А не виждам и футболисти на домакините, които да загряват. Може би изчакват до последно Милен Ванков с смените. Всъщност даже един от неговите избраници е по екип и ще има смяна в близките минути. Ще разберем кой е футболиста, който ще се появи в игра. Преди това обаче атака за Ботев Враца. Отново центриране. Милен Василев очакваше топката. Ще има ли обаче тук удар? Това ще бъде ли дуспа? Не. Жълт картон за симулация. Отново спорно положение. Станислав Тодоров е атакуван от двама футболисти на Ботев Враца. Ясно показа Станислав Тодоров, че голмайстора за Ботев Враца Христо Спасов е симулирал в тази ситуация. Нека да видим обаче отново от тази камера. Едва ли ще се разбере, тъй като точно пред двамата футболисти, които бяха замесени в ситуацията, имаше още един от Севлиево и пречеше на гледната ни точка. Но жълт картон за симулация за Христо Спасов. Любопитна ситуация, която със сигурност ще породи спорове от треньорите на двата отбора. Ще чуем, надявам се, след края на матча и Николай Тодоров Кайзера и Милен Ванков какво ще споделят. Както за матча, така и за конкретното положение. Тъй като ако тук бе отсъдена дуспа, можеше доста неща в този матч да се променят. Сега атака за Севлиево. Може би трябва да се активизират малко домакините, тъй като са доста статични в последните минути. Дилян Димитров към Спасов. Отново няма нарушение. Борба в центъра на терена на няколко пъти.
Играчите загубиха топката. Все пак Любомир Иванов. Добре се измъкна той, но тук прибърза с решението си да потърси Добрин Петров. Можеше сам да продължи. Футболиста с номер 11 от състава на Севлиево. В тази ситуация може би не взе най-доброто решение. Отново грешка в изнасянето на топката за Севлиево. Домакините обаче поправиха грешката си. Възможност за контратака. 3-2. Любомир Иванов отново с второ поредно лошо подаване, което не намира негов съотборник и дава възможност за атака на Ботевраца, но и гостите не са концентрирани. Засада тук. Ще има смяна тук, втора за Севлиево след принудителната смяна на Искрен Писаров в началото на матча. Излезе футболиста с номер 19, Момчил Савов, който отстъпва мястото си на Юсуф Юсуф с номер 13. Поздрави, съдята гледа възможно повече секунди да си спечели младия играч на Севлиево. Свикнали сме на тези хитрини в футболистите. Нормално е, когато един отбор печели, да се стреми да губи колко се може повече време. Добро двойно подаване. Ще има ли центриране тук? Добро подаване, но Мирослав Иванов е на точното място и успя да изчисти. Премахна опасността поне за малко, защото топката отново е във владение на Ботевраца. Милен Василев ще овладее ли той? Да, и си спечели ъгъл удар. Точно така. Корнер в полза на Ботевраца и възможност за центриране. Гола падна след центриране. Да видим дали отново ще се повтори нещо такова. Късо изпълнение. Милен Василев центрира. Там удар с глава и гол! 2-2! Този път най-после Венцислав Иванов надскочи и всички прати топката във вратата. Изключителна драма, уважаеми зрители, на стадиона в Севлиево. Венцислав Иванов бележи и възстановява равенството. Ето го и центрирането. Сам самичък бе оставен Венцислав Иванов. Играча с номер 17 успя да вкара за 2-2. А има още време. Какво ли ни остава да видим, след като Севлиево поведе през първото полувреме с 2-0. Сега Ботевраца изравни до 2-2. А има още време до края на матча. И феновете се активизираха на Ботев. Вече те могат и да повярват и в пълни обрат и трите точки. Истински подвиг ще бъде за Ботев, ако успее да обърне развоя на матча. А ако се върнем в началото на второто полувреме и момента, в който Севлиево можеше да поведе и с 3-0, със сигурност сега домакините съжаляват за тези ситуации много, много повече, отколкото в 53-та минута. Отново атака за Ботевраца. Може би се поумориха домакините и тотално отстъпиха инициативата на своя съперник. Ивайло Цветанов, съборен е на една отлична позиция за пряк свободен удар. Недоволстват домакините от това решение на Станислав Тодоров. И да видим сега дали Милен Василев или пак някой негов съотборник най-близо до топката е Анатолий Тодоров. Дали Тодоров ще шутира директно към вратата. Най-вероятно това ще се случи. Да, съборен беше. Правилно решение от съдията. Милен Василев и Анатолий Тодоров са най-близо от топката. Милен Василев нещо разговаря с Станислав Тодоров. В този момент се извършва и смяната. Стилян Михайлов, който се появи през първото полувреме на мястото на Искрен Писаров, сега напуска терена, а на него място е Йонко Косев.
Построява се стената на 9 метра и 15 см от Станислав Тодоров. И Анатолий Тодоров ще изпълни прекия свободен удар. Двама футболисти в стената. Удар в стената се отклони топката и под опасността поне за момента премина. И феновете на Севлиево вече подканят своите любимци да се активизират. Милен Василев. Центриране на Милен Василев отново и пълен обрат в мача. 3-2 за Ботев Враца. Венцислав Иванов карва отново с глава. И виждате каква бурна радост в сектора за гости и цялата скамейка на Ботев Враца в 86-та минута отива да се радва с феновете. Какъв обрат на Ботев само за 45 минути. По-малко от 45 минути дори зелените успяха да обърнат от 0-2 за Севлиево до 3-2 в своя полза и феновете на Севлиево вече се отчаяха и започват да напускат стадиона. Отново оставен бе Венцислав Иванов и можем да кажем, че нападателя на Ботев Враца се реваншира до крайен предел за пропуските си през първата част. Не успяха да издържат домакините на натиска на Ботев и може би ще загубят 3 точки и няма да вземат нито една от този матч. Ето го центрирането, страхотна асистенция на Милен Василев. Нямаше какво да направи Илия Кънчев. Той спаси каквото можеше в този матч. Но тук грешката бе на защитата пред него. Колективна грешка, която остави абсолютно сам Венцислав Иванов, а Павлин Иванов въобще и не скочи с него. Това е големия грешник в тази ситуация. Футболистът с номер 7. Много малко остава до края на този матч. Сега ще тръгне в атака отбора на Севлиево, но дали пък вече не е късно. Възможност за центриране в наказателното поле. Любомир Иванов ще застане за топката. Късо изпълнение към Мирослав Иванов. Загубващо движение и